сега ще играем на играта с избиране и да, сега. Ето ме мене, сменяме си цвета на кожата и искам Светлана да се представи, защото тя има YouTube канал и искам да й се абонирате. Нека, Боже, представи се. Чакай малко. Боже, айде представи се. Хай. Аз съм Бождара. Неро. Мико. Тето. Като са в едно смесени и всяко едно име, което се вклади. Добре. Микофан. Нека и ти се представи. Здравейте, аз съм Микофан. Айде да почваме. Че Микофан се казва Диана, понеже не мога да те казвам Микофан. Така че, да. Избирам те Гоша Вългу. Както виждате, аз съм играта екран. Окей, аз не знам кое, но ето това ще избера. О, ау! Защо не мога да стъпам? Ау! Окей, аз минах. Аз паднах. А? Окей, ето ми харесва. Вие къде сте? Идвате ли? Аз... Ето ме, под нас. Ето ме, Боже. Окей. О, рокличкото ми. Аз се гледам като дръско момиче. Аз съм малко нагоре, да знаете. Аз съм като дръско момиче. О май гад! Това не съм дръско момиче, гайс. Гайс, аз съм дръско момиче. Аз ще се правя на дръско момиче. Защото в душата съм дръско момиче. Моля ви, това изберете. Че аз се избрах, това и за това. Аз съм дръско момиче. Окей. Защото нещо друго не ми хрумна на ум, гайс. Но, бак, кантички. Аз вече си избирам черното. Чанта. Аз съм дръско момиче. Тая. Имам черната чанта. Яна, много. Изчакайте ме, моля ви. Да бе, чакам те на следва. О, майко мила, гайс, вижте какви са ни тъпи миглите. Всъщност, сега ли трябваше да ни се покаже? Слаше Holiday Slash. Добре, харесва ми е тел. О, много са сладки. Гайс, веднага се върнам. След дългото и пътешествие. Се върнам. И сега продължаваме да О, много, майко. И какво като съм дръско? О, интервю. О, яко съм. Алеле. Аз съм доста добре, аз съм... Аз съм дръска. Продължаваме. Може понякога да пиша някакви неща. Ти яки се обучил просто. Яко. Мисля, че това е много яко. Ти дъвката поличка си взех. Полата и дъвка. Ой, мега ти яката гокла! Аз ще да си взема полата. О, роклята и полата се съчетават. So cute! Oh my god! It's so cute! Супер! Пак си загубих стила на момиче, дето да убива. Значи сега съм cute girl, че така си използвам това. Първо бях дръско момиче, сега съм cute girl.
Не се разбирам. Сами копирате. Аз първо бях Slay Girl, сега съм Cute Girl. Аз първо бях дръско момиче, сега съм cute girl. Хора, в някои от следващите видеа ще кажа 10 факта за мене. О май Wow. gosh, this is so Добре, cute, Cute but... Girl съм вече. Какво? Да, тези няма толкова. This is so cute. Може да стоя тук, докато не се сменя тея. Ти честно ли? Продължавам нагоре. This is so cute, my outfit. Ногтите. Някаква причина. Играта не ми даде да си сложа мигли. Сега тя като за себе. На мене ми даде да се сложа мигли. Много ти лама да не играм. Ирил, тук няма да ми се вижда като малко. Аз ходя напред. So cute, bro. О, стигнахме крайното интервю. Крайно интервю, I'm good. Я. Айде сега. Окей. Сега е на последно. То последното е лобито. Добре, хора, ще намеря някой друга. Ето кога. По-късно Да. снимам аз видеото. 5 минути по-късно и намерихме такава игра. Сега, къде са всички? Като се присъединят всички и се виждаме. Снимате ли или не? Добре, хора, събрахме се цялата банда. Добре, останах сама. Добре, значи аз сама ще си играя това. Явно докато се говоря, защото те по някаква причина едната не си играе, а другата се тръгне просто. Много. Другата трябва да си пише домашното. Нали казах, че това е последната игра? Да, ама шум на Яна не си играе. Няма смисъл да играем. Аз се играя. Играй без вас. Искам по-бързо да си напиша този изрод. Ако искаш мнение от нас. Искаш ли? Добре, айде давай. Първо направи с това видео. След това ще ти кажа какво да направим от едно видео. Окей, хора, Божидар дава някакви идеи, които въобще не иска да ми ги каже, че ме среща Да, след видеото. идеите. Да, хората какво видео можеш да имаш после. Значи той е за вас, хора. Надявам се да ви харесат видеото, които ще снимам. Аз имам 2 шорца, които ми адски стари. Добре, само може ли за малко Али да спреш записа? Да, хора, върнете се. Идеята е адски яка, която ви подготвяме с Божи. Така че, за да не изпуснете тази идея, тръгнете към банката. И да не търсите всеки ден имам ли ново видео. Просто се абонирайте с към банката. Ударете я, но силно да я заболи. О, Али, знаеш ли как ще ти помогнат хората да минеш по-лесно лобито? Так. Като се абонират за канала, като пращат лайк бутона и като ударят към банката. Да. Защото в момента умирам на всяко едно ниво. Знаеш ли, че най-вероятно ще има много хейтове. Не ми пука, че ще имаш хейтове. И на мен, ама хейтовете са ми на главата, аз съм им в краката. Обратното. Опа, Трябва да бъде. цитая. Ти си има главата, ти си в краката. Това трябва да бъде. Да. Хора, бърках се. Не ме съдете, защото ще викна Жоро Еднапо по БДС.
Да, нещо, което не го казваме в моя канал, но все пак искам да го съобщя в канала на Али. Аз мога да хапя и се защитавам най-добрите приятелки. Ако кейтите най-добрите ми приятелки, ще ви намеря и през нощта ще ви хапя. Тя хапе много болезнено, но мене ме е хапала. Даже още имам белек. Това причина. Даже имам още белек. Божидара. Ти ми позволи. Да, ама да ми оставиш белек. Първо, ти казах, че ще ухапа лекичко. И ти се съгласи. И затова... След това искаш да те ухапа по-силно. Да, обаче не мислех, че ще ми оставиш белек. Това е друг въпрос. Да. И още като си го натисна ме боли. Кога буквално... Ще ходим ние двете заедно с училището на екскурзия в Велико Търново. Ние двете и госпожата сме в една стая. Да, защото нямаме приятели. Имаме приятели, ама те са приятели в кавички. О, Боже, разкажи за твоята приятелка. Яна все пак ми е приятелка. Яна не ме е приятелка. Не Яна, Андрея. Как ти замени за Михаела? Андрея, аз до ден днешен не мога да я простя и само се правя на нейна приятелка. Да, Анти да не гледа това видео просто. Тя не знам, не има ли ме като приятел. Тя дали ми се е абонирала да я... Ама ако го гледа честито ти, Божи. Какво? Ако го гледа честито. Утре ще си мъртва. Да. Честито. Верно. Аз нямам тези проблеми. Защото не казвам на София нищо. Това е... О, мага, ако разгадах. А? Аз разгадах втора задача и буквално не ми е нужно да я смятам в математиката. Защо не ти е нужно да я смяташ? Защото това е, нали, да направиш... там са ти записани числа и на тях са записани букви и числа и нещо там трябва да получиш. И 22 март, 26 март. 26 март, какво е? Ето ме. Не знам. Яко. Буквално имаме 2 минутки. О, дай. Не се занимай с мен. Това беше всичко от нас. Чао! Боже, кажи чао. Бай! Bye, guys.